Какво нарежда? Да. Да. Аз ще започна с тази тема, която тук така разбуни духовете и стигнахме до там, че правим вече комисия в Народното събрание по избиването на животните на бай Георги и всичките тия, които се упражняваха на негов гръб, за да могат да привлечат вниманието и да бъдат забелязани. Защото аз не видях там нито един експерт, видях само един човек, който доста отчаяно крещеше: помогнете, българи, ще остана тук, ако ще му убиете мене, няма. Но този човек беше така, според мен, само за съжаление, защото никой нещо не може да му помогне. Ако спасат сега животните, просто този човек, бай Георги, ако си докара до Гергьон ден да празнува неговия си рожден ден, трябва като овчар ще трябва да бъде така доста щастлив, защото това, което се случи там и това недоволство и с цяла комисия, ще доведе съответния удар и байти Георги ще бъде ликвидиран, както тотално казваме. Ще бъде предизвикан на абсолютен фалит. Първото, което ще направят, това е да му откажат субсидии, защото аз, доколкото така видях, животните са доста разнородни и то по различните така наречени развъдни асоциации ще му намерят кусори, че няма такива животни, че какво си, а те откажат ли му субсидии, той е приключил. След което ще се намеши и кмета, защото те засегнаха доста такива интереси, а ние знаем, че тези пасища се разпределят през кметовете, ще му отнемат тези пасища, ще го пратят на 20 км некъде, където трябва да заобикаля и байти Георги е приключил. Казвам. И това никой не питаше как е организирано въобще това производство и тези хора така самостоятелни икономически единици или са организирани по някакви браншови асоциации, развъдни асоциации, които има. Никой не зададе въпрос. Аз не видях нито един от тия, изключение там на Байрам Синапов, който е някакъв на Обединени животновъди. И друг не видях от структурата на управлението, в което, ако може да се каже така, че имаме някакво управление в животновъдството. Затова ще искам да кажа на какво дължиме това нещо, което това го дължиме на всичките тия безхаберия, които ние при едно добре структурирано животновъдство и управляване от експерти го докарахме да кажем, че експерти в животновъдството не са ни нужни, ние ще направим частници, които ще бъдат организирани по някакъв начин с измислени така наречени развъдни асоциации и така нататък. И тия хора ще ни хранат. Нищо подобно. Ето докъде го докарахме. Докарахме го до глад. България, която е имала най-добрия аграрен модел в света, с най-доброто животновъдство, мога да кажа, достигнахме до там да отглеждаме аборигенни автохтонни породи. И да нямаме експерти в тази област. Ние нямаме селекционери, ние нямаме кой да му реши тези хора, защото това животно е средство за производство. Да му дадеш ти
При положение, че хората вече имат по 150, по 200 кг мляко от овца, говоря, в млечно направление, да му дадеш ти овце, които ако дадат 20 кг за доен период, просто трябва да се радват. И качеството на вълната е никакво, не става абсолютно за нищо. Агнето не отговаря. Нали? Всичките говорим, че ние сме пазарно ориентирани. Пазара, ако трябва да говорим, защото нашия пазар е насочен към Европа или към арабските държави, а в Европа живеят около 10 милиона араби и мюсюлмани, които едат, но те искат тежки агнета. Те искат тлъсно опашати агнета. Никой няма да си мръдне пръста и няма да вземе този поляк от каракачанска овца. Това може само ние да му се радваме, като хора, които не разбираме от тази цялата работа, и защото нямаме никакви професионалисти. Институтите, които беше създал Хинковски 75 института, които беха пълни с... Ние работехме с 28 породи, вкарани отвън, високо селектирани и правихме поглъщателно кръстосване и така нататък. Сега такова нещо няма. Няма. Всичко се е разпаднало и ние сме минали на аборигенни животни. Значи, за какво говорим ние? За какво животновъдство аборигенно говорим? Тези хора, просто за съжаление, те не могат с тези аборигенни животни. Превъртете един такъв цикъл, за една година този човек, какви са му приходите, какви са му разходите. Нека да направи някой, ама то няма такъв човек, разбирате ли, като мен. Да каже, толкова с едно има си там таблици и да каже, този човек може ли да издържа семейство или не може да издържа семейство. Може ли да плати на овчар или не може да плати. Ама вече трябва да се сравняваш, когато ти си отишъл да гледаш тези животни и с тия доходи трябва да се сравняваш с хората, които са в Европа. Не можеш ти да си позволиш, при положение, че в Европа, особено в Германия, аз имам тук таблица, в Германия доходите на един фермер са 85 000 евро на година. В България са 5000 лева. С 5000 лева на какъв овчар какво се плаща? Значи, всеки един, дори най-неграмотният казва, отивам в Холандия, ти си гледай твоите тук дръгели и аз приключвам, защото отивам в Холандия, взима 4000 евро на месеца, даже и повече, хората и се връщат с пари. Значи ние или правиме животновъдство, каквото трябва да направим, така наречено промишлено животновъдство, което ние искаме, както и овцевъдство, и тези хора трябва да гледат животни само колкото да гледат собствените си нужди. Те не могат да бъдат, не са никакви професионалисти и ние трябва да най-после да го разберем това. Че трябва да си върнем науката, трябва да внесеме породи, защото какви породи ще правим ние, когато в институтите няма една вносна порода, по така наречените породи подобрителство. Може ли ти да говориш основният селекционният признак на овцевъдството, това е вълнодайност, но той не е включен. Ние контролираме овцета за мляко. Ама що за идиотчи нали това? И за какво този контрол? Ние нямаме... Тези развъдни асоциации са изпразнени от всякакво съдържание. Те нито разпределят по човек. Аз като знам какво нещо съм правил, развъждане по линии, ние сме правили такава селекция, че си нямате да представя за какво става. Всичко се е контролирало. Агнето, още в момента на агнето му замери живото тегло, записва събиец. Сега имаме, ние вика издаваме педигрета. За какви педигрета? За какво бащинство? При положение, че примерно женските агнета се отбиват през юни-юли, а ако дойде ветеринара да ги маркира. Знаете ли колко му е на ветеринара, дали това агне, това майка му или баща му или какво си? Второ, при положение, че ти да осеменяваш с кучове, а не изкуствено, за какъв генетически прогрес ние можем да говорим? Тези животни се развържат, как се развържат, ние в гората. Абсолютно по същия начин. Ние нямаме отбор на животните. За да можем да натрупаме така стопанско полезни качества, трябва да имаме монитори, да отбират, да ги се решават. Знаете ли какво влачене, какво сме премили ние? И сега това нещо
да му слагаш ти някакви такива кръпки и неща, които са изпразнени от съдържание. И издаваш педигрета и ние давахме 500 хиляди лева. Значи за една лаборатория на Националната служба по селекция и репродукция, която е направила, която да вземе кръвни проби и да доказва бартинство. Това е такова умие, че темата е представена, но никой не я ползва. Това нещо се доказваше, когато ние осеменявахме изкуствено, за да оставим един коч, който е високо, който ние вземаме от майката, вземаме от бащата, за да докажем бащинство. Да сме сигурни, че това е точно и когато дадем едно педигре, да знаем кой. Ето такива неща, които ние, даже аз няма скоро да ги коментирам, защото това е професионализъм, който е изчезнал за 35 години. И ние, тия хора, знаят да работят, но ние трябва да си върнем науката и да почнем да ги въоръжаваме, както беше на времето. На времето частното животновъдство и тези, които имаха овце, получаваха безплатни кочове. Представете ли? Отива кмета, иска кочове, ние му даваме коч първи клас или елит и той заплаща частните овце. И този коч не го връща. Той е продукт. Държавата го дава това. Защото селекцията се прави от академици, от професори. И в нея инвестира държавата, защото сега на кого разчитаме ние? Кой ще внесе животни? Аз не случайно тук качих и го разпространих, да видите какво правят уния там Азербайджан и другите в Русия. Да видите за какви породи. Показал се им тръстов пашат, пордючен коч, който струва $100,000. Кой от тия нещастници ще извади $100,000 за генетика и за изход? Да кажат. Ама хората вадат. Това го вадеше държавата. Отиваме, внасяме и подобряваме породния състав на животните. И това нещо остава в държавата и хората. Това е средство за производство. Ти го въоръжаваш този човек с високо продуктивно животновъдство. Сега какво го правим ние? Ще го караме да гледа аборигенни овце. Ние го наказваме, ние го прибиваме този човек, ние не го спасяваме. Ето това, ако не го промениме, просто приключиме. Трябва да е ясно. Този експеримент трябва да го приключиме и по целия вертикал да си върнем така нареченото, защото ние когато на 10 ноември разграждаме нещо, трябва да видим как е било направено. Ние имаме ветеринарно-медицинска дейност, която е обвързана с производството. Ветеринарният лекар на село е в ТКС-то и му плащане за производство. Той е длъжен да обслужва крайовце или какво си, там има натовареност. Но неговото методическо ръководство е свързано примерно с ветеринарно-медицинската дейност, която е организирана и трябва да знае, че този човек не само в ТКС-то и то му плаща за да организира това производство, той обслужва и частния сектор. Не да му плаща държавата, това му плаща ТКС-то. Това е. Той трябва да извърши, там има задължителни ветеринарно-медицински мероприятия. Всичките ваксини, всички за кокошки, това го прави като ветеринарен лекар. Това нещо сега го разграждаме и ние тази ветеринарна служба, която вече за обслужване на производството, прехвърляме, като взимаме експерти, вече нямаме ветеринарни лекари, които да обслужват производството, ние взимаме експерти от ШЕИ, ДНСК, контролните функции. Плюс това прибавяме към тази бах, прибавяме и тези, които са по растителна защита, които наблюдаваха за карантина по растенията, които наблюдаваха какви болести има и предупреждаваха. Това е агрохимическо, нали, пак обслужване. Тези хора сега имат пак контролни функции. Никой не го интересува. И те идваха и казват, в еди какво си поле сме намерили размножаване на еди къв си бръмба, на еди какво си, трябва да пръскате с еди какво си. Тия хора, това беха на държавна служба. Тия хора сега ги събраха и те ходят и ги интересува само контролните функции. Нито имаме ваксините, приехме, че няма да вакцинираме животните, ама когато ти не вакцинираш животните, трябва да каже технолога как ще гарантира здравословния статус на животните. Да не влезе вирус. Технологията не е променена. Свиневъдството не е променено. Продължава да си сухо хранене, вместо да мине така наречено мокро хранене, което значи поражда да се попада на 110 градуса,
преграда, пара и така нататък, да има организирано точно мероприятия, които да гарантират, че не може да допуснат вирус. Когато са допустени като такова заразяване, защото имаме данни, че идва вируса от еди къде си, от Гърция. Когато идваше такова нещо, ние знаеме, има така наречен математически модел. Знае се този вирус, колко време му инкубационен период, знае се на къде духа вятър, знае се на къде се движи. И ние трябва да го организираме как да го посрещаме този вирус, как да го посрещаме. С ръкопляскане и с какво си да избиваме животи. Така го посрещаме ние. Значи, това на времето имаше точно зададени прави се щаб, от който влиза кмета, който влиза си. Цялата тия хора, които са на държавна работа, са организирани това нещо да го правят. Казал са на МВР, отцепа се региона, прави са дезинфекционни площадки. Всеки си има функция. Тук е разградена работа. Тук няма никой. Той е широмака оставен, идват се ни колци, прибиват му животните и приключваме. Това ли е работата? Той човек. Значи, не знаеха ли, че ще идват такива? Не знам. Те нямат план. Нямат план за действие как да обслужват. Тези хора ви казвам, че имат само контролни функции. Идват, ветеринарно-медицинската дейност е разпределена на частния ветеринарен лекар. Частният ветеринарен лекар е частник. Ако му платиш, ще дойде. Ако му платиш, ще дойде ти вакцинира. Ако му платиш, ще дойде ти сложи ушни марки. Трябва да му платиш. Като нямаш пари да му платиш, приключиш. Примерно, ако законно изтожихме така наречения заден двор, нямаме малки такива производители. В селата идете да видите, няма едно прасе, защото не мога да платиш на ветеринар. Ама това го поемаше държавата. Държавата може да си представите да абдикираме ние от туберкулизация на кравите, което значи, че държавата, това е опазване за основното състояние на нацията. Как не правиш да правиш тип тестове? Защото ако това мляко не се свали, детето може да се разболее. Аз съм го правил това нещо. И знам за какво става на въпрос. Оказаха, че имаме 10 краи тук в Нездревско и вие сега да представя за какво става. Всичко това се натовари за изкласа, ма имаше дейност. Сега никой не го интересува. Да избухне това антракс, да избухне еди какво. Ето, това не се ли промени, това е моето виждане по въпрос. Да. Организира тази ден. Да. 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 Не са лицензирани, да. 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 Ами, вижте сега. Да. Това навсекъде.
Да. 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 Ами, без това нещо не виждам, ние даже 5 години са много и държавата ще изчезне въобще като понятие и народа ще изчезне, защото ние разградихме един добре работещ модел и само ако ще го върнем този модел, виждам, че руснаците започнаха да го прозряват това нещо и правят конгрес на селяните, представителите, Съюзния селско-хозяйствен комитет. Значи там се занимава един много такъв добър агроном, Василий Мелниченко, и той разработва план и стратегия, която за възстановяване точно на това АПК, аграрно-промишлено производство, защото казва, ние вече нямаме производство. Единственият начин да можем да стимулираме промишленото производство, това е аграрния сектор. Ако ние развиеме аграрния сектор, вече ще има нужда от трактори, ще има нужда от други, трети, пети, което вече беше достатъчно разтурено и сега дадено на олигарсите. Олигарсите проблеми нямат, каквито са техните, такива са и нашите. Ние имаме проблеми. И всичкото това нещо не го ли вържеме и така наречена кръгова икономика, ние просто ще изчезнем. Това трябва да го разберат. Значи, къде? Ние нямаме хранително-вкусова промишленост, защото всичко тръгва. И аз не виждам къде са тия икономисти, които нито един не вижда тази цялата работа. Че в основата на всичко стои аграрния сектор. Той може да подаде ресурс, който вече в преработване хората да имат какво да работят и да остават тук. И понеже най-много работни места могат да се даде точно овцевъдството, защото ние сме овцевъдна държава, ви казвам, значи едно овцевъдство, каквото ние, ако си го върнем, ние ще имаме само 1 милион допълнително. При 200 хиляди души овчари, които ще работят с кривака на место на терен, ще имаме 1 милион преработватели. Знаете ли какво е 1 милион работа още, какво промишлено? Защото кожарска промишленост, много текстилна промишленост, шивашка промишленост, всичко това нещо седи на кривака на този човек. Ние говорим, да не говорим, че тия ливади и пасища, тази енергия, която ние сега губиме, която ще изгори. Нямаме животни, които да го опасат това нещо, ние ще го превърнем в млеко и месо. Вместо всичко да е буренясало и селата ще се заживат. Това е животновъдството, защото то е поливалентен отрасъл. То развива всичко. Да не говорим, че целият свят вече търси храни. Ние не се ли преориентираме, просто приключиме. А ние сме вносители на храни. И никой не му прави, нали, така впечатление. Да не говориме в други.
Така че Мелниченко му гледа цялостната програма и те стигат не само до там. Те казват, те обединяват няколко министерства, защото не само Министерството на водите, екология, това всичко трябва да мине към Министерството на земеделието. Всичко тя. За регионалното развитие. Това всичко трябва да мине към едно министерство. Какво е регионално развитие? Регионално развитие ни няма пътища, няма абсолютно нищо. Това всичко трябва да бъде насочено не с европейски средства. Трябва хора, за да почнат да работят. Трябва да го правят. Нека да видят с какви пари са правени всичките тия пътища. Правени са от хората. За себе си. Така кой да го прави? Хората се изолирали от това. Да. Ама, вижте, че тия земевладелци, казвам ви, това, че е имало засмивали държавна, значи ТКС-то не е било държавна структура, тя е било кооперация, защото не е одържавена земята. Имало частно производство 61-во постановление, но зад него седи държавата. Значи ролята на държавата е как ефикасно да управлява тази земя и да може да гарантира изхранването, продоволствената сигурност на нацията. Затова всичките държави, когато са учредят като такива държави, първото нещо трябва да направят, трябва да имат аграрен модел. Трябва да направят аграрен модел. А ние сме известни точно с това, че имаме най-добрия аграрен модел. Трябва да направят така, че да мотивират селените да седи на село, да произвежда и да поддържа тази земя в такова. Без такъв модел ние да си служим, ама вижте как е в Франция. Ние като го направихме в Франция, що не проработи? Значи ние имаме наш модел. Ние не можем да правим фермерско земеделие. Ние сме в друга общност, ние работиме в села. И вместо да размишляваме малко с главите си, ние почваме. Държавата е лошо стопанин, анти кое му е било. Това е абсолютна измишлятина. Къде са ви селените сега? Къде са ви? Това всичко, което го виждате, е съградено от българските села, защото ние, когато сме основали тази държава, ние сме имали никаква промишленост. От 1944 година какво сме имали? Всичко е от труда и изкарано от тази земя. Сега не можеш да имаш ти, каквото е моето село, 56 000 декара земя и селото от 10 000 души да останало под 1000 души. И ние се чудим какво ни е направо. Този модел на раздържавяване и даване на земята не е продуктивен. Той ги изгони хората. Защото с 5 декара земя какво му да правиш? Да кажат какво прави. Нали великият частник, какво прави частник? Всичко да разпродадаха. Защото няма модел. Може да се изхраниш. Може да си докараш доходи каквито са. И ето това е. Връщаме си държавата, защото ние имаме построени, това са заводи за производство и си ми ги зарезали. Що? Аз сега ще почна да снимам да ви покажа. Края комплекси, седи си с панелно самоносеща се конструкция. Ми караме животни и правим държавно производство. Що да не правим? Държавата трябва да ги захрани. Къде го караме на този човек? Иди си теглиш кредит, си купиш крава, значи държавата почва да регулира всички тия неща. Нали имах 5 крави, палирах. Защото не ще да изкупуват млякото. Ето Русия е същата работа. Ще ти изкупува млякото на 80 стотинки. И ще го продава на 3 лева. И ние седим и гледаме. Това не е социалният продукт. Ако държавата и тия нещастници, които се пишат за държавници, не участват в тази цялата работа, в какво участват? Да взимат по 20 бона заплати?
Това, а има къде да стане. Виж сега, когато Русия не мога да разглеждаме ние не можем да разглеждаме Русия като комунистическа държава. Те не можа ли да разберат това? Какво им пречи на тия Русия? Русия има същите олигарси, каквото имаме и ние. Моделът, който е дошъл в България, да разградиме всичко, да го ограбим и да го превърнем в частна собственост, без да работил един ден, няма как да проработи. Същото в Русия. Ние не можем да се сравняваме с Франция, която е имала така нарича революция, която е имала предприемачи, които са го почели да го правят 3-4 поколения, което създава Рено, което създава или кой. Този вчера бил партиен секретар, днеска има собственик на завод. Няма кой да му работи. Разбирате ли това? Това не може да стане за един ден. Същото е в Русия. Раздадено, значи държавното имущество вече е частна собственост. Ама това е противоречието. Значи не може да си раздадем ние водата, да си раздадем земята, да си раздадем всичко и сега някой си, защото е бил партиец, ние да няма къде да отиваме, ще изкъпиме. Ние имаме минерални извори. И да видите какво, всичко е частно. Как всичко е частно? Значи държавата е абдикирала от всичко, връщаме си държавата и ги слагаме уред. Това е положението. Тези големите собственици, които са взимали земя, моята програма цялата разчетена не ни интересува, че е негова собственост, че има еди какво си. Човека, единствено нещо, което ние трябва да управляваме, защото ви казах, трябва да гарантираме изхранването на нацията. Изхранването на нацията се гарантира не с пари, а се гарантира с зърно. Този човек има техника, взимал е 100, 200, 300 хиляди декара, няма го обаряме с нищо, но ние можем този фураж, който те го изнасят, това зърно, да го оставим, като държавата му го плати и даже му даде държавна поръчка, казва, трябва да сееш толкова пшеница, толкова царевица, толкова, за да може да изхраним такова живота, можем ние да гарантираме така наречения единен фуражен баланс. За всеко едно производство, за 1 кг свинско месо, трябва да имаш 4 кг зърно, за 1 кг пилеш по 2,5 кг, за 1 кг мляко 300 грама, за едно яйце трябва да имаш 50 грама зърно. Всичкото това са прави обема, държавата вали 4 милиарда и половина, плаща го на тия хора, лепи му лепенката, става държавно, купуваме го колко по Чикагската борса, нека да работи, но ще работи вече по технологии. Няма какво той си е намислял, защото тези хора почнаха да турят, държавата трябва да се влезе в... И тази земя почва да се изчувствава, защото тя не е негова тази земя, тя е арендована. Утре тази земя почва да се вкислява, няма контрол, няма нищо. Този си взима 1 милиард, каквото направиха тук и другите, и заминава за Карибите и казва, ето ми пустиняка, оправите се. Ето това ще стане. Държавата го контролира и му казва. Имаме си експерти. Ние работиме по технологии. Технология за производство на пшеница. Ето това, карваме си наши технологиите, които беха. Това ще се, тези семена ще сееш, толкова ще туриш. Всичко се контролира. Не го ли правиш, ядеш дървото. Защото ти не можеш да си правиш пачки и земята да... Кой отговаря за тази земя? А тя е национално богатство. И този фураж купуваме го, примерно, ние пускаме, защото ние сме имали сме в цялото животновъдство е хранало така нареченото удажбени смески. Единствената държава в света. Ние не сме имали нищо друго. Всичко, пилета, прасета, всичко е яло фураж, концентриран фураж. Там има една камара неща, което е наука, това е хранене. Има за пилета, за подрастващи кошки, за всичко е имало смески. Пускаме 5-6 тия заводи си седат, 5-10 държавни завода
и на селените даваме му животни, даваме му фураж, купуваме зърното на 30 стотинки, а на селените, на тези, които произвеждат животинска продукция, го даваме на 10 стотинки. Разликата от 20 стотинки ще го плати обществото. И как ще го плати? Ще го плати, защото тези 20%, които ние ги взимаме като ДДС, те трябва да се върнат при производителя, да го стимулират да произвежда. Те не трябва, Борисов, да взимат тия 20% от храните и да си плащат на държавните чиновници и им дигат заплати. А се върнат при човека, който е доил кравата. Тогава той ще бъде заинтересован да може да произвежда повече и повече. Тези пари неправилно се вземат и неправилно се използват за чиновници. Те трябва да отидат да стимулират производството, защото той тръгва и пръв от той му слага ДДС. Или това е обществен данък. Плащаме го всички и го връщаме към човека да го стимулираме. Ето това ще покрие тия 20 стотинки, както ви казах. Но солидарно всичките искаме да едеме, ще плащаме на този човек. За да го държиме там на село, да работи. Това прати на Запад. Ето, това е икономиката, да се вкара. И второ, ние нямаме откъде да тръгнем на друго место. Освен от храната. Защото храната, колкото ще, нека да изгледат да спорят те икономисти. 60% от доходите на хората отиват за храна. Ама ние ги внасяме тая храна. Парите, които държавата ще задели и вече социалният елемент няма да бъде заетост, а ще бъде работа. Работа в аграрния сектор. Парите, които ние ги даваме за метене на улицата и за отглеждане на бабички, сега 250 лева на един човек да обслужи една бабичка. Ма той сега прибил от работа, няма какво приказване. Така че парите ще отидат там и всеки един ще стимулираме точно да работят. Това е положението. Това е много просто и ясно тази система. Така че няма да бъде засегнат никой. Да мика някой ще ни взема сега. Няма да му вземе на никой нищо. Само че ще насочиме животновъдството, защото те са три отрасъла. Това е тютюнопроизводство, зеленчукопроизводство и животновъдство, които могат да акумулират много работна ръка. И то неграмотна работна ръка, която да се реализира с собствения си труд. Да. Не ги раздавам. Ами, вижте сега ние. Значи, казахме тази програма за развитие на селските региони я пишеме ние. И понеже Борисов двата програмни периода ги е писал той чрез Бровски, който седеше там в Брюксел да наблюдава, те така са направени схемата, за да могат да се източват парите. Ние в момента, който това вземе управлението, спираме източването, даже ние нямаме никакъв одит, ние нямаме никакъв контрол върху тия пари, ние нямаме обратно въздействие, ние нямаме един икономист да каже какво е въздействието на тези пари, до какво е допринесло тези пари. Ние вкарваме пари, храната намалява, животните намаляват, селата изчезват, ама тия пари са инвестиционни, къде са тия пари? Какъв е ефект от тази инвестиция? Да ми кажат. Ако това нещо ни убива, трябва да го смениме. И да кажем къде са парите.
Защо тия пари не съживиха, като програмата се казва за развитие на селските региони? Защо не ги развиха и не унищожиха селата? Ама аз знам къде са парите. Ама никой не иска да ги каже, защото те не се откраднат. Те са отишли по герберски схеми, по най-идиотския начин. Ще ви кажа. Ми как да говоря, те вече си имат, купили са депутати, те са си вкарали там, имат си лоби, имат... Този нещастник кого има, да кажем? Аз съм ходил поне на 10 събрания да им кажа, че вие трябва да сте организирана група на малките и древните животновъди. Вие не може да ви представлява Димитър Зоров, който се е направил по САПАРТ мандат, който се е направил за 2 милиона и половина, Борисов Бодаев си направи краварник от 200, 300 и 500 крави, там колко, даже 50 и повече от цялата. Вие какво имате? Този човек ли ще ви представлява? Не мога да ви представлява. Ама ти нямаш крави. Като нямам крави, айде представлявайте се. Ето ви, да видите кой. Байрам Синапов ли ще ви представлява? Това всичко е направено с схеми, с хора, имитиращи браншовост, а те всичките са поставени лица, които изпълняват една и съща поръчка. Те са всичките там. И ако обърнем системата, ще ви ги извадя всичките да видите за какво става въпрос. Имитираме селекция, но това не е никаква селекция. Това е усвояване на едни пари. 50 колко милиона на година. Всичките, да. Този милион така, да. Не, вижте, за Европейския съюз не мога да кажа, защото ние тези пари не сме ги управляли както трябва. Румъния се разви. Има проблеми, естествено, но тези проблеми, понеже Европейския съюз е икономически сбор и така, значи ние трябва там да имаме селски партии. Не може да се управляват пари от партии. ЕНП-та, БНП-та, какви ще да са. Там трябва да има, това са експерти. Каква партия ще произвежда? Защото когато става въпрос за изхранване на нацията, точно това сега правят Холандия, точно това правят и всичките други, и Франция, защото те чрез храната искат да контролират човечеството. Този модел, неолибералният модел, се разпада. Не можаха ли да го разберат? И ние не се ли противопоставиме, защото една Франция с 200 вида сирене няма да се остави като нас да ликвидираме всичко, да не е овце. Те уния хора си бранат това, което имат, защото те са го завоювали и няма да го остават. Не случайно са направили Френската революция. Така че ние трябва да си направим селска партия и обединени трябва този ресурс да го разпределят, като правим един хлебен баланс, всичко до това нещо трябва да го разиграваме. И на базата на даденостите на страните да кажем България, каквото беше в България, вие сте овцевъдна държава, каквото ето на вас, вие трябва да развивате овцевъдство. Ние нямаме овце, трябва да развивате биволовъдство. Това не е силата. Кравите ще ги оставяме на холандци, на другите. Ние ще гледаме крави, колкото само за нас. Но не мога да го видим. Но иначе за останалото, което не си. Имате хубави домати. Вие ще бъдете с доматите. Това нещо си стимулираме от хората и се зазнае всяка една страна според нейните географско разположение и неговите дадености и поминък, кое е силното, на това ще заложим. А не да даваме на това, да даваме на това. Какво даваме? Какво като даваме? Как да не може? Ние имаме 5000 и колко нали села. Вижте, ние не можем ли при 45 милиона декара, ако ние можем да създадем на 500 хиляди души, как да не може? Това е срамно нещо. Оттам нали се почва. Как да го... иначе. И почваме с държавното, защото това сме имали. И когато ти имаш опитни станции, по всичко сме имали опитни станции. И ти създаваш породи, създаваш различни хибриди, създаваш и даваш на хората.
Държавата, да, може би онзи ден, ще ви кажа, онзи ден, когато една седмица беше, забравих точно кой, ходих на една среща на Селско-стопанска академия, когато взе да говори за клъстери, за не знам какво. И вземах думата и тя вика, ние не, викам, аз съм длъжен, викам, госпожо, а тя беше председател на Селско-стопанската академия. Ние знам, ние някаква тетка там, не знам какво. И тя вика, вижте какво, тази академия е направена от академик Свинковски и тя служваше едрото държавно производство. Аз като научен сътрудник, аз е създадена да решава производствени проблеми. На мене ми дават, вадиме производствен проблем, дават ми го за решаване, държавата ми дава заплата и аз за 2-3 години решавам този проблем, давам отчет и така нататък. Вие, след като премахнахме държавното производство и минахме на частно производство и дребно, вие кого обслужвате? Ама вие си запазвате държавна институция, Селско-стопанска академия. Никой те не бръсне за слива, никой те не търси за нищо, ти си взимаш едни добри пари и се правиш на професор. Ама ти не си отишъл на един човек да му помогнеш, никой те не търси за нищо. Влезнали са тук Монсанто, всичките те търсят те, които са външни, които могат да му достави нещо. А къл никой не търси. Древният човек, той е важен, той не знае, ето до къде го докарах. Значи сменяте производствения цикъл, сменяте и академията. Някой трябва да има учен, който да извади проблема, така работят на Запад. И казва, този проблем има финансово измерение толкова, 100 000 лева, примерно, за толкова пари трябва да се реши. Но има и социален ефект. Когато има социален ефект този проблем, държавата излиза и казва, аз поемам 80% от цената на проблема и го плаща държавата, останалите 20%, защото вие ще повишите производителността, ще го плати бизнеса. Вие какво решихте? Обяснете ми един проблем да сте решили. Държавата да е извадила нещо да... Нямате. Вие работите да правите професори. 345 души професори на година. Как ти се вижда? И никой за нищо не... Значи, това 35 години да не търси никой за нищо, да си седиш ти и си взимаш пари. И да се правиш на велик учен. Какво ти е учен, то аз не мога да разбера тия хора. Да. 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 Виж сега, значи сметката е много, много проста.
Първият програмен период са регистрирали 1 милион и 30 хиляди души като земеделски стопанства. Още с Миро Найденов, обявявайки критерия за допустимост, 500 хиляди души отпаднаха още в първия програмен период. От раз 500 души, които имаха до 5 крави и до 50 овце, той ги лиши от субсидия, те ги изклаха, разпродадаха и сега са некъде по такова. 500 хиляди. Втория програмен период прибра още 5-600 хиляди. Това фалира, оня фалира по джемберските схеми. Сега на терен са останали 78 хиляди земеделски производители. Като извадиме от 1 милион и 378 хиляди, вижте колко са останали. От тия 78 хиляди, 12 хиляди души се осигуряват за здравно и за пенсия. Така, при преброяването, което се извърши миналата година, кога беше, в селата живеят 1 милион и 800 хиляди души. Като почнем, имаме около 300 хиляди души, които са абсолютна безработица. И то са в селата. Селата няма какво да работят. В моето село единственото работно място това е кмета и старческия дом. Представете ли? Селените няма какво да работят. Нямат фурна, нямат нищо. Значи там е тотално. Няма рейс, няма нищо. Тези хора са мотивирани да гласуват. Второ, ние имаме пенсионери, които им казвам, че моята програма, които са с малки пенсии, то са основно хора, които са били в селата, защото както и моята пенсия, когато разрушиха ТТС-то, някой помислили тия хора как ще се пенсионират и къде ще работят. Тия хора са мотивирани, защото само селянина ползва земята като средство за производство. Ако вие не се мотивирате, кой да ви мотивира? Гражданина няма нужда от земя, няма нужда от нищо. Значи връщаме си модела и пълниме селата. Това е без село не могат да се неме никакъв случай. Ако тия хора не са мотивирани да отиде да хвърли една бюлетина, какво можем да направим? Ние ресурс имаме, ние трябва само това да го разясниме с хората и това е. Както направи този от Величие, обикаляха за 100 годишната програма, говориха небилници и така нататък. И хората се вързаха. И почваме, той добро момчето, гледай към приказвам. Какво разбира? Питайте го какво разбира, като има 300 къщи и колко веща купил. Този човек ще ви решава проблемите. Предприемач. Да каже какво предприел. Освен да предприел да изкупи на хората къщи, да ги налепи с камъня и да ги продаде на някой богат за 300, за 500, за половин милион. Да каже. Колко енергия, колко неща се приказват. Значи, аз ви казвам, стои неща. Второ, пенсионерите, ако не искат, защото това моето, което е реално, което ние сме го правили един път и може да го повторим. Защото като се развиеме собствено тия 500 хиляди души, които ви казвам, връщаме си държавното производство, внасяме живота и те почват да работят. Работят реална работа и произвеждат храна. Тия хора се осигуряват. Само за 4 години, понеже ние сме паднали на 2,5%, а се оказа Русия за 1% от брутния вътрешен продукт е аграрния сектор. Може ли си представите до какво? Ма ние ще достигнем 1%. Представете, а ние имаме ресурс 40%. Ние имаме ресурс да го развиеме този сектор, така че той има на къде да расте, стига да го организираме както трябва. И моята програма може да генерира, като ние вкараме 500 хиляди, 25% ръст. За 25% ръст на годишна база за 4 години можем да удвоиме брутния вътрешен продукт, да не си играеме с 1-2% и така нататък. При удвояване на брутния вътрешен продукт ние можем да увеличим заплатите и пенсиите двойно, защото имаме ресурс. Ама вече
Да, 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 да. Да. Ами вижте сега, аз казвам, значи пенсионерите, ние можем да удвоиме пенсиите, но ние можем и да намалиме цената на храните, защото те е наша, цената е, храната е българско производство. И социалният елемент, това е срамно за българската нация, защото не само пенсионерите, но и младите майки, защото ние нямаме мляко за децата. Най-социалният продукт това е млякото и държавата трябва да го гарантира, защото това е социален продукт, да е общо достъпна храната за всичките и особено млякото. Какво значи ти едно бурканче 3 лева да храниш дете? При 23 стотинки едно време. Държавата ще, ако една държава няма социална структура, която да издържа възрастните хора и децата, тя да трябва да се закрива тази държава. Ние не можем да изхраним децата, не можем да изхраним възрастните хора. Как да стане тази цялата работа? Така че те, ако искат качествена храна, това е начинът. Българско производство. Децата да ядат, да внасяш ти да си тровиш собствения си народ и деца и да не виждаш какво имаш. Ето, това е. Излизате, гласувате и това е. А, да. Вижте сега, значи липсата на опозиция, където викаше един мой приятел, в момента трябва да се изчака до 20 януари, защото, така вика,
хората развалят пазара, ти Сергия оставаш. Значи, този Европейски съюз ще приключи. Значи трябва да разберете ние на къде духа вятър. Тотален е разпада на неолибералния модел. Ние имаме такова вградено чувство винаги да избираме губещата страна, да не можем да се ориентираме. Дано и този път да не бъде така и да има така доста така прогресивни и настроени партии национални, отговорни, за да спрат това, където са напънали тия момченца от европейската там народна, или каква беше партия, не знам колко е народна, но знам, че това нещо, за да мога да се противопоставим. Не ни питаха да влизаме в Европейския съюз, не ни питаха да влизаме в НАТО, не ни питаха за Шенген, Менген, не ни питаха за нищо. Значи, крайно време е ние да видим, че след като никой не ни бръсне за смива, да излеземе и да смениме цялата тази работа, защото ние имаме интерес. Значи, кой има интерес? Освен вселенина. Кой има интерес? Ако ние не си спасиме селата, ние приключихме. Бойко не има интерес или някой от гражданите. Това граждани на света взима си кубърчето и заминава. Връщаме се тук или гласуват отвън и при смяна на модела всичко това се отива на мястото. Преориентираме държавата. Какво видяхме ние от Русия? Так се разбера. Да? Помня това, да. Вижте сега, ние точно за това, понеже не може да достигне до всичките, но няма да сприме да обикаляме, ще направим собствен канал, където ти го знаеш каквото и ще почнем да излъчваме, ще почнем там, където ни канат да отидеме, защото виждам, че едни и същи хора са канени, нали, само да си такова. Хора, канете, събирайте се, идваме, говориме. Това е работата, което трябва. Няма да си жалиме всички, защото въпросът не е дали ще влезе аз или въпросът е поставен на карта. Ще има ли България и ще има ли българска нация? Това е цялата. По-голямо от това е, ако може някой да измисли някаква теза, нека да я каже коя. Влизането, това ли е тезата? Влизането в Шенген или какво? Че може да се движиме нагоре-надолу. Ма ние сме заковани, бе, човек. Какво се движи той с 200 лева или с 200 евро пенсия? Се движи другия път, не може да отиде до седмото село. Камо ли се движи? Да. Да. Убиват, никой няма да бъде. Има за всички. И нека така да не спекулират с всички тия, че вижте това връщане. Това са все такива клишета, които няма какво да ги повтаряме. Защото ако трябва, нали тогава лош стопани, това всичко да разрушава. Това е абсолютна глупост. Тия хора са направо за убиване, казвам ви. Добре, като толкова лош стопанен, как държавата с комунистическо управление е най-великата икономика в света, Защо не си отговорят, бе? Защо не си отговорят, Защото залагат на труда.
а не залагат на капитала и правенето на пари от въздух, от не знам ти какви, а на труд. Всичко е така да работи. Да. Да. Производство. Да. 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 Благодаря ти, че направихме този разговор. Предполагам, че хората не може, няма да казваме като цара човек. Хората могат мислят и могат преценяват. Трябва да знаеш, не са как толкова. И ако не могат мислят, те го усещат. Най-важно. Да. Да. Да.